Mas já estou. Não se esgota. Идем пия с утра и обед. Какого-то слара сечку ты упи. Пини са? Хубаво ми става като си пина. Пимиса, хубаво ми става като спина. Вот сара всичко го пи. Жляско, много си здрав. А пък 30 години съм работил в каучковата фабрика. 20 чувала днеска на ден сажди, аз трябва да ги сложа в каучка. И един път като отиде в клозета и като пръннах, стената я направих черна.